Água. Hello guys, I'm playing Rainbow Friends with my friend Tanner 5. Yes. Here is my friend. Wanda 51. Yes. What happened with What? you? Bro. Wanda. Haydi możemy grać weg. Come on, playing. Okay. Чекайте, Wendy. Haydi. Aj vodi tamo, nije veke dojdem. Aj, idim. Ja, tuksi. Tuksi vendar. Tuksi! Matej, tuksi me! Ne! Ujdeme veke, bez teb. Vi ne flezeli unatre. Nu te veke fleze porra noastră. Ia să flezu. По ново. Пауза. Гледате ли? Ляда, тук съм. Ано. Бъде ги дойде по моста. Окей? Ано. То е имената мечина. Идите. Чекайте. Аз ви разглас. Яме. Ама не може. Тя ако си по-напред влезена, не сме заедно дори. Тама. Тук съм. Ай, дайте. Аз тук не иде. Прави си картон. Вие ме чакате на мен. Я, скипинг. Аз уйдех век. Иди. На мен не бива. Саха дойде. Дойде да виж са. Аз веки ги знам сите Rainbow. Yellow, blue, cyan и blue, green, red. После, кой беше още? Го знаеш ли? Нап. Orange. Ай. Ти дойдем веке. Не съм още. А ние уйдеме веке. И ти иди са. Ти си заедно с нас. Текси. Мама. Вие ме чакате. Мама. Кръста Текси уйдел. Аз не взех не и да баш. Защо? Не излезе. Не, сака дойдеш още малко. Текси. Започната. Аз не играм. Веки него кило тепа. Играл кръста си изгуби се. Тих нещо веки. Мале се изплаших. Да, пак. Топати ли? Да. Топка, аз не дах топката. Не, топка. Загуби. Но та топката ще направиш едена. И избегиш от това. Ти умре? Не, загубих тук.